Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Online. Епизодът, който ще гледате днес, е част от стрим, така че ако искате да гледате директно стрима, линк към него ще може да откриете долу в описанието, а днес сме на живо от 16:00. Също така, една важна новина, която може би ще ви хареса, вече имаме промокод в Ardes, така че ако искате да пазарувате някакви компютърни компоненти, то оттам може да го направите с промокод ПАКТА за 3% отстъпка, а линк към техния сайт ще може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Да започваме, състезанието е скоростно, така че няма да се налага много да използваме спирачките. Буст от някъде взех. Еха, чекпоинтите са доста далеч един от друг. Затова трябва да бъдем много внимателни. Оле-ле, тук сега ще стане засечка. Ще го направя малко по-в ляво ли, дясно ли, къде се падна, не знам. Добре. Хайде, хайде, хайде! Да, знам, че качеството в тунелите умира, просто няма как да го стримам на толкова високо качество. В клиповете е найс! В клиповете е добре. Обаче на стрим няма как да го направя. В смисъл, трябва да имате интернета на NASA, за да го гледате. Пък и аз трябва да имам доста бърз, за да го правя така. Няма как, съжалявам. Еха! Влизаме в базата на Илюминати. Идва най-хубавия момент! Бичес! Така си зам от сам. Сега, да се прекръсим преди да се качим в колата. Моля ти се, отбор, не вади срещу мен. Какво? Как героя? What? Героя ми замръзна? Какво му става на моя, бе? Еха! Някой ми е хвърлил много яко проклятие. Играе с 100 плюс пинг. Не е вярно. Всичко си ми е наред. Нали гледам. Оле-ле, мале. Ако пак умра толкова позорно, не знам. Да си отмъстим. Да го изкараме този мръсен багер от тук. Трябва да го обърнем и
Всичко приключва за него, само че е много трудно да се обърне. Разкарай я тази кофа, бе! Ей! Пусни ме! Не! Коцака ме качи! Опитвам се да се мушна под него. Почти успях. Не може да си вдигне кофата. По-скоро да я свали. Давайте, момци! Можете! А така, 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 така! Така! Така, добре! Носим го чудесно! I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Паднах и такъв си ставам. Nice. Може да направя клип. Топ 5 скритите ми таланти. Сега ще ви покажа... Покажа нещо, което не знам. Ето и Киро. Вижте го замръзва. Чакай, ще се дръпна. Ето тука да мине. Чакай, моля ти се, не ме блъскай. Давай. Едно от нещата, които съм показвал май, или не знам дали съм показвал, е това с пръстите. Например, че пръста ми мога да си го свивам ето така. И този пръст. И този пръст. Само че на едната ръка малко по-мъничко, а на другата бип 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 бип. Не всеки човек може да... О, монстра! Този видя, че не играя и се възползва от това. Така ли? Гад, мръсна! Сгази го! Сгази го! А така! Смърт за монстъра! Смърт на палачинка! Хайде! Да го изядем! Как оцелява живо... Гличнах се! Гличнах се! Изчезва от тука, бе! А така, запали го! Как не умираш ти, мръсно животно такова? Ритай го! Ритай го! Избяга! Мишка мръсна! Какви са тези пръсти? Не знам. Извънземни. Ето го! Монстъра now spectating! Добре, всичко е точно. А този приятел тръгва да се качва нагоре. Защо? Ааа! Файра, съжалявам. Знаеш, че се опитах да го блъсна. Той багер не е наш, нали? Чакайте. Това може да гръмне. Да бъдем внимателни. Защо сме такива лоши? Не сме лоши! Има трима от другият отбор. Ела тука, мръсен крадец! Вземи багер, не. Аз мразя багерите. И сега този багет трябва да си отиде от този свят. Така както му е писано. Разкари се тука. Давай. Давай. Не ме блъскай бе, човек бе. Трябва да го разкараме. Чакай. Изчезни от този свят. Не аз бе. О, карма. Как щях да изхвърча? Файере! Качвай се! Чао, мен! Ох, сред ми е веждата! Скоро ще има на хаус флипър. Той да не умря нашия файер. А, жив е, бе. Ой, как се хлъзнах.
Куцак! Макси се тук, макси се, падна ли? Добре, този аут, защото много знае да пише. Чао, мен! Какво ста... Тези коли влизат една в друга. Много е бъгаво, не знам защо. Ето това се опитах да направя, получи се, ама... Не беше достатъчно на време. Айде някой да го пусне, де! Отбор, къде си? Какво става там? Манджа с грозде нещо. Абе, те паднаха ли? Отбор! Куцак, искаш да си направим едно в едно? То няма време. Няма време. Еми, GG, надявам се разпечелим. Все пак сме двама. Но играта, както винаги, сигурно ще ни мрази. Я да видим. Игра? Браво! Браво! Чудесно! Мапа е тъп, не е тъп. Просто зле е направен, иначе... По-скоро зле е настроен. Иначе е чудесен. Малко багичета са прекалени, не трябваше да ги има според мен. Кърдец! Разкали си този багер! Директно към него тръгнах. А така, свири за помощ! Свири! Както Титаник потъва, така и сега ти ще потънеш тука. Само че ще паднеш. Не се получи работа там. Куцак, остави ме да живея поне веднъж. Този се обърна, не успя. Давай, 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 давай! Блъскай, блъскай, блъскай! На какво да ме бият? За кое? Не съм казал нищо. Да те бият. Помощ! Изхвърлят ме! Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Тет на нищо не мога да те бият, спокойно. Ох, тази от тези тъпите коли, които... Ай, как гръмнах! За малко. Днеска си на тема Титаник. Да, усетих, че два пъти го казах. А за кое? Нещо не схванах, после ще обясниш. Ей! И сега ако загубим заради играта, не, този път трябва да спечелим, защото предния път загубихме, сега значи... Демит. За жалост, понякога играта е нечестна и не зависи от нас дали ще спечелим или не. Но както и да е, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да сложите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!